Тежък инцидент в София. Камион помете момиче на пешеходна пътека, след това се вряза в спирка. Коментарът на президента за решенията на новите 240 и шансовете за ново правителство. Нали разбирате, че унизително политическият процес в България да бъде подчинен на дилемата дали някой посланник да присъства или да отсъства на откриването на Народното събрание. Украинският посланник за българската следа във взривяването на Кримския мост. Аз въобще смятам този кейс като абсурден. Рекордно количество кетамин хванаха митничарите. Количеството стига за производството на 2 милиона дози. И още екоактивисти заляха слънчогледите на Ван Гог с доматена супа. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините в петък. Започваме с тежък инцидент в София. Камион помете 19-годишно момиче, а след това се вряза в спирка на булевард Гоце Делчев. Сигналът за инцидента е подаден в 9.43. Линейката е пристигнала на място 8 минути по-късно. За съжаление, момичето е загинало на място. Шофьорът беше откаран в шоковата зала на Пирогов. Важно уточнение, тестовете за алкохол и наркотици на място са били отрицателни. А как се е стигнало до тежкия инцидент? При това в пиков час на оживено кръстовище. Репортерите на Нова продължават тази тема. Отиваме при Ивомира Пехливанова. Слушаме те, Ивомира. Здравейте, тепърва предстоят множество експертизи, които да установят как точно е станала трагедията. По първоначални данни на разследващите обаче, камионът се е движил със скорост около 60 км в час. Правим важно уточнение, че това е скорост два пъти по-висока от разрешената тук 30 км в час, тъй като се намираме до пешеходна пътека и легнал полицай. Отново по предварителна информация на полицията, в момента на удара момичето тъкмо е пресичало пешеходната пътека. Камионът първо мита момичето, след което изминава още няколко метра, повличайки със себе си пътни знаци и клони на дървета, а финалният удар е в спирка на градският транспорт, където по чудо не е имало хора в този момент. Петър е първият човек, който се притичва на помощ секунди след катастрофата. Ударът става пред очите му. Вървех от срещния тротуар и видях камиона как се движи. Отдолу жената вървеше по тротуара. Движеше с висока скорост. Беше поне 60-70 км. Никакъв спирачен път нямаше. Първо удари жената, хвърля 7-8 метра напред и накрая се спря в автобусната спирка. Петър отваря вратата на камиона, за да провери как е шофьорът. Дойдох да видя как е неговото състояние. За жената вече беше късно, то беше видимо, че е мъртва и така. А той контактен ли беше? Не, по-скоро беше в шок. Не можеше да говори, не знаеше какво се случва. Друг очевидец е Тодорка, която се разминава на коса му трагедията. Камионът подскочи на пешеходната, аз се обърнах, защото се чудех дали да си хвана автобус да пресека или не. И след това вече повлече всичко. Предстои да се установи имало ли е как и опитал ли се и шофьорът да предотврати удара. Факт е, че и аз не видях да има спирачен път. Ще правят експертизи, по всяка вероятност има камери на мястото, ще видим дали има годни записи. Като имаме предвид ограничението 30 км и къде се намира тялото и къде е камиона, аз лично смятам, че скоростта вероятно е била доста висока. Шофьорът има дълъг стаж зад волана, съобщиха от СДВР. След направена проверка в АНД по отдел пътна полиция, се установи, че водача няма нарушения. Разследващите не изключиха на шофьора да му е приушало. Ще работим и по тази версия. Но към настоящия момент имаме данни, че е пострадал единствено вследствие на удара. По случая е образувано досъдебно производство за причиняване на смърт след нарушение на правилата по пътищата. Очакваме да разберем и дали ще бъде поискана мярка за неотклонение и задържане под стража за шофьора. Нашия репортер Ивомира Пехливанова пряко от мястото на тежкия инцидент в София. А сега към болница Пирогов, където е настанен шофьорът на камиона. 53-годишният мъж беше откаран в лечебното заведение в шоково състояние. Още за това от Запрян Запрянов. Слушаме те.
Добър вечер. Няма пряка опасност за живота на мъжа. Сигналът към спешна помощ е бил подаден в 9 часа и 43 минути. 8 минути и по-късно линейката вече е била на мястото на катастрофата. За съжаление, единственото, което медиците са могли да направят, е да констатират смъртта на 19-годишното момиче. 53-годишният шофьор на камиона е бил отведен с линейката тук в болница Пирогов и е бил настанен в противошокова зала с наранявания по тялото и главата. По думите на директора на Пирогов, доктор Валентина Димитров, мъжът е бил объркан след случилото се. Неговото състояние е стабилизирано, но той няма все още да бъде изписан, тъй като му предстоят още изследвания и е нужно да остане под наблюдение. Докаран е при нас в дезориентирано състояние, без някакви сериозни травми. Има една травма на главата, която е лека и няма пряко отношение към живота. Обработили сме го, наблюдаваме го. В момента работната диагноза е комоциум, но вече времето ще покаже. Прави се оценка за някакви по-късни последствия след инцидента. Всички тестове, които са първоначални и бързи за наличие на вредни субстанции в организма, за сега са отрицателни. Ако ми разрешите, може ли един апел към населението и към хората? Спрете да се убивате! Това е от мен. Ние се свързахме с фирмата, в която работи шофьорът на камиона. Оттам потвърдиха, че техният служител е участвал в тежката катастрофа и добавиха, че по случая е назначена вътрешна проверка. От фирмата изказаха съболезнования на близките на загиналото 19-годишно момиче. Информация на Запрян Запрянов. Темата продължава след минути в интервюто в новините на Нова. Указът за свикване на 48-я парламент вече е обнародван. А това задвижи процеса на изпращане на покани към официалните гости при откриването на първото заседание. От външното ни министерство потвърдиха, съобразяват се с решението на политиците и няма да канят посланиците на Русия и Беларус. Президентът Румен Радев с първи коментар след това решение, според него е, цитирам, унизително политическият процес у нас да е подчинен на такива решения. В същото време част от партиите се събраха на нова извънредна среща в Народното събрание този път, за да решат дали да поканят Володимир Зеленски да направи видеообращение към депутатите или не. БСП бойкотираха тази среща и призоваха за друго събиране в понеделник, на което да се говори за бюджета. Още за серията от срещи преди старта на Народното събрание и позицията на президента, сега от нашите репортери, първо към Мия Димитрова. Добър вечер, Мия. Добър вечер. Освен, че президентът определи като унизително политическия процес у нас да се занимава с това кой посланник да бъде поканен или не на откриването на 48-то народно събрание, той призова и политическите сили да се върнат, цитирам, към важните теми за обществото. В същото време от външното ни министерство вече задвижват процедурата за изпращането на поканите към дипломатическите мисии и така официално след вчерашното решение на част от парламентарно представените партии в 48-я парламент, на церемонията на 19 октомври няма да присъстват посланиците на Русия и Беларус. Ден след като част от формациите в 48-я парламент решиха за откриването му да не се канят посланиците на Русия и Беларус, президентът не подмина темата. Това са правомощия изцяло на Народното събрание. Но нали разбирате, че унизително политическият процес в България да бъде подчинен на дилемата дали някой посланник да присъства или да отсъства на откриването на Народното събрание. Преди да бъде взето решението, бъдещите депутати са се консултирали с външното ни министерство за протокола в такава ситуация. Ние информирахме за препоръките, които още в самото начало на март бяха дадени от Европейската комисия до европейските делегации. По писмото, с което ни се възлага като Министерство на външни работи да изпратим тези покани, казва изрично, че те не би трябвало да получават покани. Министър Милков уточни, че българският посланник в Москва също не е бил поканен в Руската дума. А на фона на този спор Румен Радев коментира и искането президентът на Украина да направи изявление пред българските депутати. Имам чувството, че партиите се надпреварват
коя по-бързо ще загърби истинските проблеми на българите. Пет дни след взривовете на Кримския мост и намесването на България от Русия в казуса, Радев отчете работата на службите по случая. Аз искам да поздравя службите и правителството за бързото изясняване на случая и категоричният отговор. България е суверенна държава и нашите институции трябва да пресичат решително всякакви опити нашата територия или името на България да се замесват в терористична дейност по един или друг начин. Към момента няма официална информация от Русия към България за взривовете, обясни министърът на външните работи. Допълни и, че информацията се променя всеки ден. В зависимост може би от определени цели, които се преследват. Не знам, тук можем само да гадаем. Тоест това, което съществува в момента, са внушения, направени чрез медиите. И на фона на напрежението по различни външнополитически въпроси, един от важните проблеми, който продължава да чака отговор, е дали ще има редовно правителство у нас. Трябва да бъдем оптимисти, защото ако няма редовно правителство, означава да няма и парламент. Но разбира се, партиите трябва да решават дилемата. Правителство на всяка цена, с много компромиси и риск от бърз срив, или отиваме на нови избори. Първият мандат президентът ще връчи след официалното откриване на 48-то Народно събрание. И така, след откриването на 48-то Народно събрание, процедурата е президентът да покани на консултации парламентарно представените партии, тук на Дондуков 2, а след това да връчи и първия проучвателен мандат за съставяне на кабинет на първата по големина политическа сила, това са ГЕРБ СДС. Вече е ясна и една от темите на разговори, която ще бъде поставена от президента на консултациите, а именно бъдещето на военната авиация. На предстоящите консултации за формиране на правителството ще търся и отговор от партиите какви решения предлагат за гарантиране на въздушния ни суверенитет, защото още дълги години ние няма да имаме оперативно готова ескадрила F-16, а МиГ-29 до година ще се приземят. Това е Мия Димитрова с новините от президентството. Благодарим. Нови разделителни линии между партиите в 48-то Народно събрание. След като ГЕРБ поиска среща, на която да се обсъди покана за видеообращение към Зеленски, три партии отказаха да участват. За новите схватки още преди парламента да заработи, сега от Ивелина Николова. Добър вечер! Добър вечер. При откриването на 48-я парламент няма да има видеообращение на президента на Украина, както поискаха от ГЕРБ СДС. Продължаваме промяната. ДПС и Демократична България като цяло застават за това искане на своите колеги. Но кога ще бъде обращението, предстои да се решава на председателски съвет, който ще се състои едва след конституирането на Народното събрание, което се очаква да стане на 19 октомври. На тази среща днес в парламента не дойдоха от възраст. Възраждане, БСП и Български възход. А лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заяви, че партията му обмисля да покани лично като гости на тяхната парламентарна група посланниците на Русия и Беларус. Искането на ГЕРБ СДС не срещна съгласие при откриването на 48-я парламент президентът на Украина да направи видеообращение. Не случайно коалиция ГЕРБ СДС предложи да бъде знаково на първия ден на парламента, но това не беше подкрепено от колегите от Продължаваме промяната и Демократична България. Желаем да бъде изслушан господин Зеленски в българския парламент, но считаме, че първото тържествено церемониално заседание не е подходящото време. Най-добрият начин да бъде предоставена тази възможност е след конституиране на Народното събрание. Ние бяхме за господин Зеленски да говори пред българския парламент и за нас беше важното днеска да се стигне до решение, кога точно да се случи. Възраждане не взеха участие в срещата. Това е място, на което се събира евроатлантическата тълпа в парламент. Единственото, което ги вълнува, е да пуснат човека от Украина да говори на телевизионен екран в Народното събрание. Костадин Костадинов готви и ответна реакция заради решението посланниците на Русия и Беларус да не бъдат канени в Народното събрание. Обмисля Възраждане да покани за откриването на парламента двамата посланници. Да, обмисляме го, защото в крайна сметка това е начинът да бъде спазено международното право, което беше погазено. Български възход не бяха в парламента, но в позиция до медиите посочват, че подготвителните срещи се политизират, а избирателите искали да чуят как ще се решат проблемите като повишените цени и икономическата криза.
БСП бойкотираха и определиха днешната среща като излишна, а Корнелия Нинова поиска нова среща на тема проекто бюджет за 2023 година и спешни мерки заради инфлацията. Предполагам, в този дух на уважение към всички колеги ще присъстваме и на тази среща. Няма как този дебат да не е на първо място за нас. Това Нинова и левите бюджети на Асен Василев са ни докарали точно до положението, в което галопиращата инфлация да притиска и задушава бизнесите и гражданите. Фокусът падна и върху това ще има ли редовно правителство с първия мандат. Няма да подкрепи правителство с мандата на ГЕРБ. Не участваме в преговорите с екипа, който беше предложен от господин Борисов. Ще заложите ли на най-рисковото правителство на малцинството с първия мандат? Да видим как ще тръгнат разговорите и тогава вече ще решава. Следващата седмица ще стане ясно кога президентът ще връчи мандата на ГЕРБ СДС. Предстои да видим в понеделник дали ще има нова среща в парламента на тема финанси и ще има ли бойкотиращи партии. Ивелина Николова, благодарим. А сега каква е реакцията на посланника на Украйна у нас, Виталий Москаленко, на всички решения взети през последните дни от партиите в 48-то Народно събрание? Нашия репортер Наталия Герджикова разговаря с него. Да чуем. В съответствие с правилата, така посланникът на Украйна у нас, Виталий Москаленко, определи решението на партиите при откриването на 48-то Народно събрание да не бъдат поканени посланниците на Русия и Беларус. Отчитайки това, че България е членка на Европейския съюз и членка на НАТО, демократическа, съвременна, цивилизована държава, значи това е. Преди да стане ясно, че депутатите няма да съберат съгласие за видеообращение от Зеленски, Москаленко заяви, че украинският президент е готов да откликне. Ако партии или парламентарните групи ще решат, естествено, президента Зеленски с удоволствие ще направи едно такова изказване. Твърденията на руските служби, които намесиха България във взривяването на Кримския мост, посланника на Украйна определи като спекулация. Това е пълна глупост и въобще никакво отношение няма България към подобни неща, а по-скоро това е хибридна война. По думите му, темата се използва за вътрешно-политически цели. Този казус тук, вътре в България, определени сили използват, за да активират своето желание да не дават поддръжка с въоръжение на Украйна, както и да махнат санкции. Що се отнася до оръжията, посланник Москаленко се надява този път 48-то Народно събрание да реши да помогне на Украйна. Много силно се надявам, че българският парламент ще приеме едно такова решение, което, между другото, съвсем не означава въвличането, както казват някакви, България в война. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Мобилизацията в Русия ще приключи до две седмици, обяви руският президент Владимир Путин. Той уточни, че след това не е планирано да се изпращат още призовки. По думите му, няма да има нови масирани удари над Украйна, защото последните са изпълнили целите си. Путин каза още, че не съжалява за офанзивата и отново потвърди, че Кремъл е готов за преговори с Киев, но това трябвало да стане с международно посредничество. Не сме си поставили за цел да унищожим Украйна. Разбира се, че не. На този етап няма нужда от нови масирани удари. Сега имаме други задачи, които сме си поставили. От 29 обекта, 7 не са били ударени така, както беше планирало Министерството на отбраната. И те работят по това. Но няма нужда от масирани удари. Поне за сега. За в бъдеще ще видим. Турският президент Реджеп Ердоган е разпоредил на Министерството на енергетиката незабавно да започне строежа на газов хъб. Това става само ден след срещата му с руския президент, на която беше обсъждана темата. Според руската телевизия NTV, Ердоган е заявил, че двете държави трябва незабавно да започнат работа по предложението на Путин за транспортиране на руски газ до Европа през Турция. Вчера руският държавен глава обяви, че именно Турция е най-добрият път за пренасочване на газовите доставки към Европейския съюз след аварията на газопровода Северен поток. Възможно е в началото на декември да има решение за присъединяването ни към Шенген.
Това заяви служебният външен министър Никола Милков. Започват дипломатически сувалки, за да се гарантира положително становище за членството на България. Вчера е приключила проверката за готовността на страната ни за влизане в шенгенското пространство. Външното ни министерство е получило уверение от министъра на вътрешните работи, че тя е успешна. Президентът Румен Радев също коментира присъединяването на България към Шенген. Той призова да се изчака окончателния доклад и увери, че се работи на всички нива страната ни да стане пълноправен член. Митничари хванаха рекордно количество кетамин. Заловената пратка е с тегло от над 300 кг и е достатъчно за производството на около 2 милиона дози дрога за черния пазар. Благойци Целков сега с повече информация. Рекордното количество кетамин беше заловено тук на летище София. Над 300 кг от веществото са били пренасяни в бидони в карго пратка. Тя е трябвало да пристигне от Индия до фармацевтична компания, регистрирана в София. А по-късно се оказало, че компанията всъщност е фантом и дори няма складове. Още за случая разказваме с операторът Петър Симеонов. Рутинна проверка на служителите от отдел борба с наркотрафика. Проверява се карго самолет, идващ от Индия през Франкфурт до България. При отварянето на един от бидоните се установява, че същия съдържа бяло прахообразно вещество. Задържахме 300 кг кетамин, което е рекордно количество. Този тип наркотик навлиза все повече в Европа и Съединените американски щати. Вероятно в България кетамина е трябвало да бъде преразпределен за чужите пазари. В това помещение ежедневно се извършват специализираните проверки на различните вещества и химикали, които се спират от митническите органи на летище София. Средно на ден се проверяват между 15 и 20 човека и около 200 пратки. Последно 67-годишна жена направила опит да изнесе наркотици от страната. Митничарите разчитат и на нюха на няколко кучета порода малинуа. Кучетата в момента, в който извършат проверка и се усъмнят в дадено превозно средство или куфър на обекта, който се спрат, обикновено 90% от ситуациите попадаме на нещо. Кучетата, които работят на летище София, са обучени да разпознават десетки видове дрога в рамките на секунди. Въздушният трафик е малко по-различен от сухопътния трафик, тъй като сухопътният трафик обикновено се задържат 4-5 вида наркотични вещества, докато въздушният трафик се пренасят повече от 1000 вида наркотични вещества. Митничарите отчитат скок в трафика на дрога. Най-много задържаме марихуана, на второ място е количеството хероин, на трето място синтетичните наркотици, като различен превес има синтетичните наркотици като бройки. След това са кокаин, различни стимуланти, метамфетамини. Само за изминалите два месеца са задържани близо 132 кг хероин и опиум, което е 51% от задържаното на годишна база. От най-скъпата дрога, кокаин, за този период са задържани 5,5 кг. За новините на Нова, Благойци Целков. Рецидивист е лежал в затвора за убийство с много присъди за грабежи и побой. Това пише в досието на задържание за смъртта на 61-годишната жена в село Славяново. А тя беше открита удушена в дома си. 49-годишният мъж е започнал да прави самопризнание. Мъжът не е жител на село Славяново. От две години е живел на семейни начала с тази жена. Отново телевизия. Не. Гюнай къде е? Ла. Човека, с когото е живела, е бил осъден за убийство. И лежал 16 години в затвор. Тази версия потвърдиха и от полицията. Той е съден за убийство, има 8 присъди за кражби и средна телесна повреда. Всички го познават като Гюнай, иначе се казва Юлиан Шаломанов. Взимал редовно на вересия в магазина на жертвата, след като е удушил, откраднал над 15 000 лева. Тази сума основно е използвана за игра в казина. По-голяма част е играл в игрални зали в Попово, в Търговище. Същата вечер и на следващия ден. В деня на убийството задържания е искал пари и от друг местен магазинер. Обадил се на моя, но по-предната вечер е било. Поискал му пари, той казал, нали, не мога да ти дам. Значи, после дошъл тук, пак казал, не мога да ти дам, нали, нито те познавам, нито от мен пазаруваш. И после тук от комшията поискал и той не му дал и той. Въпреки, че Гюна е задържан, страхът продължава да живее в жителите на Славяново. Със страх стоим.
И сега даже като се помисля само и то настрахва човек. На мъжът е повдигнато най-тежкото обвинение, предвиждащо и доживотен затвор без право на замяна. Вече е с мярка 72 часа в ареста, а прокуратурата ще поиска и постоянно задържане под стража. За новините на Нова, Мартин Георгиев. 46-годишният мъж от Казанлък, който се барикадира вчера в дома си и заплаши да използва оръжие, е с богато съдебно минало. Имал е 3 ефективни присъди, излязъл от затвора през юни миналата година. За ареста му вчера се наложи пристигането на специалното звено за борба с тероризма. Съседите на Красимир се страхували от системен тормоз през изминалите месеци. Към настоящия момент мъжът остава в ареста. Прокуратурата повдига 2 обвинения срещу него за палеж на заведение и хулиганство. Те предвиждат до 14 години лишаване от свобода. За последното Красимир е бил в затвора заради взлом и кражба в кварталния ресторант, който подпали вчера. 2 тарифи за цената на тока обмислят от служебния кабинет. Това стана ясно след заседание на кризисния щаб в енергетиката. Детайлите все още се обсъждат, като повече яснота ще има в началото на следващата седмица. Идеята е, ако използваме до 250-300 киловата месечно на домакинство, да плащаме по-малко. От сега обаче има много въпросителни около това предложение, защото не е ясно как домакинство и един човек... Домакинство от 4 члена и един човек ще бъдат поставени на една база. Служебният кабинет вижда в тази мярка възможност да се помогне на хората, които са енергийно бедни. Така щява да се създаде предвидимост, без да е необходимо да се сменя метода на отопление по средата на зимата. Решение, което в крайна сметка да е по-фокусирано към по-уязвимите групи на населението и тези, които потребяват повече, както го казах, които си греят басейните или купаят биткоините, да плащат по друга тарифа. Дори да не правим нищо подобно, вероятността през зимните месеци да преминем границата от 300 кВт не е малка, особено при употреба на бойлер или отопление с климатик. Затова синдикатите не са съгласни с подобно разделяне на тарифите. Че думите, които консумират най-много ток, са най-бедните. До толкова, доколкото те нямат други алтернативи за отопление и нямат възможност да си купат електроуреди, които харчат по-малко ток. Бизнесът пък има забележки по отношение на това, откъде да дойдат парите за продължаване на компенсациите заради скъпия ток на свободния пазар. Предвижда се те да са не само от свръхпечалбите на държавните предприятия, но и от частните. Държавата оправдава това с европейския регламент. До момента системата акумулираше средства само от държавните компании, които произвеждат електроенергия. Сега е по регламент, това трябва да се приложи към всички. Вместо да се взима от бизнеса, работодателите са склонни компенсациите да са в по-малки размери, отколкото до сега. И предлагат част от предприятията да плащат ток по фиксирана цена. Ние може да въведем регулиран пазар за всички малки и средни предприятия на това ниво. И допълнително да имаме за електроинтензивната индустрия, за големите предприятия, програма за компенсиране от тука надолу, а не нагоре. Всички тези предложения са на ниво дискусия. През следващата седмица ще има нова среща на кризисния щаб. За част от промените е необходим и работещ парламент. Намеренията за 2 тарифи срещнаха подкрепа от Продължаваме промяната, защото, казват от партията, това било заложено в предизборната им програма. Хотелиери по Южното Черноморие съобщават за нова вълна бежанци от Украйна. Само тази седмица в Слънчев бряг, по данни на местния бизнес, са пристигнали повече от 20 автобуса с бягащи от войната в Киев и Запорожка област. Хотелиерите обаче са притеснени, че все още не са си получили парите от държавата за няколко месеца назад. От дни хотелиери в Слънчев бряг наблюдавали нова вълна от прииждащи. От понеделник наплива е огромен. Телефоните ни прегряват, постоянно има крайно нуждаещи се бежанци, които ни търсят с зов за помощ и ние не знаем какво да правим. Защото това, което имаме като информация е, че програмата, която в момента действа, е с крайна дата 31 октомври. Ние не знаем в момента от 1 ноември какво следва. Хотелиерите получавали ежедневно въпроси от бежанците, какво се случва с тях след края на месеца. От 10 октомври в Украйна започна отново настъпление на агресора и много хора искат да напуснат страната. Тези пък, които живеят в България, не могат да се върнат обратно, защото градовете са окупирани.
Не мога да се върна в Харков, категорично, както и в много други градове на Украйна. Затова моля за продължение на програмата. Хотелиерите изпратили писмо до премиера и министъра на туризма с настояване за разрешаване на проблема. Очакваме поне някакъв отговор от правителство и от Министерство на туризма. Дали ще продължат програма или дали да изкарваме на улицата тези хора, защото и хотела няма вече средства. Забавени били плащанията. За месеците юни и юли получили по 50% от дължимото, а за август и септември все още нямало отпусната нито стотинка. Най-голямото ни опасение е с EVN, с електроразпределителните дружества, защото там никой не иска да ни чака. За разлика от складовете на едро, които ни влизат в положение, разбират ни, изчакват ни. Преди дни министърът на туризма Илин Димитров обяви, че всички безспорни суми за летните месеци ще бъдат изплатени до 20 октомври. За новините на Нова, Цеца Алексова. Връчиха наградите за гражданска доблест и човешка доброта в помощ на украинския народ. Те са под патронажа на президента Петър Стоянов. Призовете бяха присъдени в 4 категории, а събитието се проведе в Нов български университет. Голямата награда получи Сдружение Мати Украина, които са събрали и изпратили тонове помощи към украинския народ. Сега се молят даренията да продължат. Това не е само моя награда. Аз съм една малка брънка в една голяма верига. Защото такъв оборот, какъвто направихме ние, да изпратиме 54 тона хуманитарна помощ, един човек не може да го направи, не може да си представи дори, че аз никога не вярвах, че такова нещо ще постигне. Доброто изобщо не е изчезнало от българина. Трябва да му се даде свобода да излети нагоре, да намери простор. И всички тези хора намериха тази свобода, помагайки на украинските бежанци. Екоактивисти заляха с доматена супа картината Слънчогледите на Ван Гог. Това се е случило тази сутрин в Националната галерия в Лондон. За щастие, платното е било покрито с стъкло и не е пострадало. Леки щети има само по рамката на картината. Двете жени са задържани за нападение срещу произведение на изкуството. Облечени в тениски с надпис «Спрете петрола», те хвърлили консервирана супа по платното, след което залепили ръцете си на стената. Слепило. Картината е една от 7-те емблематични творби на Ван Гог на тема «Слънчогледи», които рисува в периода 1888-1889 година. След минути продължаваме с интервюто в новините на Нова. А сега следват спорта и прогнозата за времето.